Здравейте, доктор Нещерова. Благодаря ви, че се съгласихте да разговаряме по един изключително чувствителен въпрос, но преди да започнем разговора, ще ви помоля да се представите. Аз съм доктор Мария Нещерова и съм заведующ на отделението по неонатология в болница Селен. От колко време? Работя тук вече 10-та година. Доста време, доста опит, доста щастливи и доста тъжни моменти, предполагам. Разбира се, както в живота няма нито само бяло, нито само черно. Има и хубави, има и тежки моменти. Фокуса на този разговор, за съжаление, ще бъде по-скоро върху тежките моменти и може би щастливия край. При вас идват хора с различни съдби, майки и бащи, които идват с надежда и разчитат на вас. Но какво се случва, когато се случи по-трудния сценарий и трябва да съобщите лошите новини? Всеки ден се налага да информираме родителите за състоянието на бебетата, особено тези, които са в интензивно отделение. Те имат сериозни проблеми и тогава са трудните и деликатни моменти. Обикновено всяка бременност завършва с раждане на живо и здраво дете, но в последните години се раждат доста бебета, които имат проблеми и то много сериозно. Увеличава се броя на децата, които са с много ниско и с екстремно ниско тегло, което налага престояване в интензивно отделение от 2 до 4 месеца. Време, в което родителите наистина са много тревожни, макар че ние се стараем да им осигурим достъп до бебетата. Дори и сега, в времето, когато имаме коронавирус, пак направихме опит родителите да комуникират чрез видеовръзка с бебетите си. Но така или иначе, всяка майка всеки ден идва тук с много надежда и изпитащи очи и очаква да кажем нещо добро, нещо хубаво. И всеки ден е едно очакване да кажем, че бебчето е пораснало с 5 или 10 грама. Трудно е, защото родителите искат да чуят някаква информация, която да бъде добра, но уви, не винаги това се получава. Така че тези моменти са доста трудни и доста деликатни и човек първо трябва да бъде много добър човек и много добър лекар, да има достатъчно опит, за да може дори и тежките факти да ги съобщи на родителите бавно, постепенно, елегантно, за да могат те да ги приемат. А вие като специалист имате ли някаква конкретна стратегия или всеки случай е индивидуален и подхождате по своя уникален начин? Някаква специална стратегия нямам. Просто всеки един родител е различен, някои са доста по-тревожни и там трябва наистина да пипаме с ръкавици, защото дори една дума изпусната, дори един жест прави хората още по-тревожни и те едва дочакват следващия ден, за да получат нова информация. Много често се случва да се хващат за всеки човек с бяла престилка, който мине покрай тях и да питат едно и също нещо, от което някои от колегите се дразнят, но просто трябва да ги разберем тези хора, че те живеят с надеждата да чуят нещо добро. Само че, за съжаление, понякога е нужно доста време, за да ги зарадваме. Често пъти бебетата, които си отиват от тук имат проблеми, които трябва да бъдат решавани по-нататък в бъдеще. И за родителите е доста трудно. Вие като лекар информирате ли ги за това близко бъдеще, което ги очаква, за трудностите, които предстоят? Да, винаги, но в първите дни говорим ежедневно за състоянието на бебето ден за ден и вече когато предстои бебето да бъде изписано, няколко дни преди това очертаваме бъдещите перспективи. Освен това, в документите, които получават в епикризите, е посочено с кои специалисти трябва да комуникират, защото отглеждането на едно бебе, което тежи 600 грама, по-нататък поражда други проблеми и е нужна комуникация и с много други специалисти. Спомняте ли си някакъв конкретен пример, който можете да ни дадете за това как съобщавате лошите новини? Първо на майката, първо на бащата или ги събирате заедно?
Сега имаме едно бебе, което е с много сериозна диагноза, което е родено доносено. Обикновено родителите идват по двама, майката и бащата, и сведения даваме на цялото семейство. Дори понякога идват и баби, но сега поради ограничението брой на посетителите, обикновено на майката и на татото даваме сведения. Вашият опит какъв е? По-скоро майките или по-скоро бащите успяват да запазят самообладание? Аз в принцип мисля, че жената е по-силният пол. Дори в този случай, последния, за който говоря, мисля, че майките се мобилизират и те по-лесно приемат нещата. Колко време могат да прекарват с бебето в неонатологичното отделение? По 1 час престояват при бебетата, говорят им, пипат ги по кръчета, по ръчички. Оставяме ги приблизително по час всеки ден. А когато бебенцето вече е извън кувьоз, тогава осъществяваме и кенгуру грижата. Имаме специални такива футьойли, в които те сядат, разполагат се удобно. Имаме специална стая за кърмене, в която им показваме как се прави. Оставяме ги цялото семейство там. Най-напред с помощ на акушерката да кърмят, после вече и сами. Така че, когато се приберат в дома, да е по-лесно. Да бъдат подготвени. А разчитате ли на помощ от друг специалист, например психолог, когато трябва да съобщите труден за преглъщане? За радост много рядко се налага да съобщим тежък момент за загуба на бебе. Тогава при всички случаи тая новина съобщаваме с психолога заедно. Защото нещата имат и медицинска страна, чисто медицинска, имат и психологична страна, така че ние поемаме медицинската част, психолога неговата си част и после работи с майката продължително време. Разбира се, когато тя има желание, защото имаме и родители, които не желаят да работят с психолог. Имат 1-2 посещения, след което връзката им приключва. Смятате ли, че психолога може да бъде полезен на родителите и в какъв аспект? Защото все пак те искат да комуникират предимно с вас, предполагам. Ами в момента, в който съобщаваме лоша новина, по-важна е медицинската част на нещата, така че тук сме предимно ние. Но след това, след изписване в дома, тези хора имат нужда да говорят с психолог. Той знае къде и как да наблегне. Така че мисля, че и едните и другите имат принос за преодоляване на тия тежки моменти. Но в началото определено водещата роля е наша, на лекарите. Доктор Нестеров, смятате ли, че една майка може да бъде подготвена предварително? Една бъдеща майка за едно такова развитие на ситуацията с нейното бъдещо бебе? Ами за лошите неща никой не е подготвен. Те идват внезапно, изведнъж никога не ги очакваме, така че идват като гръм от ясно небе. Но пък тук в нашата болница има училище за майки, където се подготвят за бъдещите им ангажименти, защото майчинството е най-трудната работа, която може да работи една жена. Най-трудната е най-отговорната. Прекрасен финал на нашия разговор. Пропуснах ли да ви питам нещо? Ами мисля, че да. Как се чувстваме ние, когато съобщаваме лошите новини? Как се чувствате всъщност? Май забравяме постоянно да питаме това. Винаги мислим за родителите, а пропускаме вас, специалистите. Ами с една дума ужасно. Няма нищо по-тежко от това да кажеш на едни родители, че са загубили бебето си. Наистина е ужасно и лично аз поне 2 седмици не съм в настроение и го преживявам. Независимо, че много години вече работя в тази област и не един път и не 2 пъти ми се е случвало да съобщавам такива новини, но наистина няма по-тежко от това. Даже понякога майките като плачат, се прегръщаме с тях и плачем заедно.
което мисля, че е много човешко. Аз ви пожелавам да останете все така истински човек. За професионалното вече сте се погрижила. Благодаря ви много за това, че бяхте откровенни и споделихте с мен толкова искрени и важни неща, които смятам ще бъдат полезни. Благодаря ви и аз.